Вонстер е едно от най-разпознаваемите имена сред новото поколение ютубъри, повлиян от най-горещите американски трендове. Той бързо изгражда своя стил в гейминга и достига впечатляващите 100 000 абоната. С множество колаборации с популярни ютубъри, като Анди Студио, Криската, Бургер Данджо и много други. Всяко негово видео се превръща в събитие, събиращо над 100 000 гледания и хиляди реакции. Но как всъщност се стига до тук? Отговорът ще откриете в този подкаст. Един откровен, непринуден разговор, който разкрива историята зад успеха. Дами и господа, днес мой гост е. Много хора го спрягат за властелина на българския YouTube. Той промени българския YouTube завинаги. Вкара трендове, които са били само в Америка, ги направи и на български. Това е човека, който диша YouTube. Това е Вонстера. Аз благодаря много за това introduction. Да, може да се каже, да. Какво дете беше като малък? Да, значи като малък, реално баща ми понеже той е много запален по компютрите и аз бях много зле на игрите, нали. Той ми даваше там да пробвам някакви игри, аз бях много зле и съответно те се ядосаха, защото не ставах за игрите, не ставах за компютъра, аз искам, добре, някаква стара работа така и почна да искам повече на игрите и както не мога да играя, се заребих много и съответно ставах много добър и оттам почна манията, пък после ме караха да спирам, ама вече нямаше спирачки и оттам запалях реално по игрите. Реално, коя игра се зареби най-много? Най-много. Добър въпрос. Най-много може би Roblox, Minecraft и Club Penguin имаше една игра. Той реално Roblox с момента, той по колко години има Roblox? Много, тя е от 2006-та някъде. Така да? Да. Аз мисля, че последните няколко години реално е... Може би тогава ми е влезнал в позиция, поне стана по-тренд. Да. Roblox е класическа игра от първите. Даже Minecraft е изляла след нея. Така ли? Да. Доста интересно. Аз те чувам. Как се запали по създаването на съдържание в интернет? Да. Реално по YouTube как съм запалил. В началото имаше контент creator, да се спомням, Цуро беше от първите, които съм гледал. Имаше някакви американски, вече не си ги спомням, но най-вече Цуро, Емил Конрад и просто много ме скеф, че хората снимат нещо и други хора я гледат. И съответно после разбрах, че това е моите професии. Аз буквално това ми беше мечтата. Винаги съм искал просто това да правя. Дали ще играя игри или просто нещо да правя пред камера, хората не ме гледат и съответно това ми стана работа. Винаги много ме кефил. Оттам запалих. И после вече почнах YouTube, стриминг, абсолютно всичко ме кеф. Просто някак се да правя съдържание. Реално ти харесва идеята от това да ти е работа или по-скоро това да достигаш до много хора да се кефят на това нещо? То е малко, има хора, които го правят чисто и просто от любов към това нещо. Да. Други хора се снече си бутат към да го направят бизнес. А ти кой тип си? По принцип, мен отвътре идва да го правя. Аз би го правил дори без пари, без нищо. Обаче гледам да го повърна в същото време в бизнес и двете, защото все пак трябва да се живее по някакъв начин, нали, така на така. Разбира се, да. Да, и затова гледам да правя някакви неща покрай самото на някакви бизнеси, които да им помагат, така на така. Значи да започнем от началото на твоята кариера. Да. Ти почваш като... Коя ти е първата платформа всъщност, която ползваш първото си видео? YouTube. Да. И за Vbox не знам, там не съм. Какво е било първото ти видео? Понеже не можа да го намеря. Реално ти си сменил няколко канала и беше ми трудно да намеря футич. Реално първите видеа бяха това в канала на баща ми тогава използвах, защото как да имам канал на 7 години и там се качва неговия канал. Имаше, реално бяха с телефона снимани видеа, просто влогчета. Примерно викам с някой приятел и един ден, даже тогава се казах още Вонстър, буквално първите видеа. И беше един ден примерно с Вонстър, някакви такива работи, те ме питат някакви неща, аз се го разтях. На колко години си започнал? Аз съм бил на 7. На 7? На 6-7 някъде. На 6-7? Добре. Някъде там, да. Имаше ли гледаемост? Не, много слаба. Имаше няколко хитнати видеа, нали, примерно с няколко хиляди гледания, което тогава беше добре, но той вече е пълна така. Защото много хора почват, нали, нямат гледаемост първите 10 видеа, примерно 20 видеа и се отказват. Теб как ти действа, примерно, ако някой видео флопне? Ако някой видео флопне? Да. То и в момента се е шоу на скоро едно видео. Бях правил там реално исках да тествам, нали, защото играя с известни американци също, нали, да тествам. И направихме много готини неща с американец. И викам, нали, ще кача такова видео. Ден, нали, сега ще се гледа в България, беше като тест.
И мен много ме скеф как го направих, много се постарахме и флопна. Това ме е един от най-големите флопове наскоро. Има 30 000 гледания, което нали, за моят канал не е много добре. Твой канал реално е на фона на 100-200 хиляди, реално е малко. Да, пак реално много хубаво видео. И от него место нали, ми става, сега малко става тъпо, обаче не съм някакъв нали, сега са стадна тук да се отказвам такива работи, ми просто си казвам, окей, хората не се кефат на това и просто спирам нали, това, да, и продължавам с друга идея и следващото видео измислих нова проекция, даже и гръмна супер много. Те това е реално просто всяко видео е един вид урок, в смисъл пробваш нещо и после анализираш го и нали... Да, това ще идеме следващия въпрос, когато едно видео примерно флопни, почваш ли да го анализираш, къде е било грешката. Да. То това трябва да видиш каква е била грешката му и нали, евентуално да не го правиш пак. Добре, значи ти почваш рано и детска възраст да кажем, почваш да създаваш съдържание. Да. След това идва твоята ера на Twitch стример. Да. Почваш да стримаш в Twitch. Там открих преди 8 години имаш стримове. 7-8 години. Да. Ти си може би един от първите стримери в България. Да. Защо се отказа от Twitch? Добър въпрос. Ами от Twitch се отказах, понеже в момента, според мен в момента не е това, което беше. И просто най-главната причина е, че аз искам да развивам главно YouTube. Имам кеф YouTube и просто не искам, примерно, да се разпределям аудиторията и в YouTube, и в Twitch. Също аз много не виждам нали, потенциал в тази платформа, че се задържи много време. Имам пред, че не ми изглежда много стабилна. Доколкото YouTube е със сигурност най-стабилната платформа. Мислиш ли, че Twitch умира? В глобален мащаб не мога да кажа, в България със сигурност. Смисъл, защото беше. Все повече се говори за виботинг в Twitch. Да, то е изцяло. То в световен мащаб, не е за България, не е за Америка. В световен мащаб все повече се говори за вибот. И реално, когато гледаш в статистиките на Twitch, виждаш, че те малко по малко губят вюари, но реално големия бум е по времето на COVID и оттам само леко пада. Но въпросът е, че по времето на COVID бяха истински реални хора, които седяха затворени локдауни, няма какво да правиш, гледаш по цял ден Twitch и други платформи, нали? И реално е неестествено как задържат толкова много хора в това. И всеки един от големите стримери, когато го провериш, изглежда, че е ботнат на поне на 20-30%, а не ако някой в случай повече. И реално за това, съдейки по това, аз мисля, че Twitch е доста тръгва вече надолу. И появата и на Kick. Там, ти какво мислиш за Kick всъщност? Kick по принцип, в смисъл, за мен единствено на тази платформа е, че нали, все пак е направено от казино. Нали, това не ми харесва, просто малко ми е странно. И се случват много интересни работи. Там като цяло ми изгледат едно, че повечето хора са нали, един вид изгонени от други платформи. Демек, примерно, банат се от Twitch и отиваш в Kick. Има хора, които пък си ходят в Kick. Беше малко така и с Mixer, и с Rumble. Аз не знам даже дали съществуват все още. Мисля, че са Rumble съществува, Mixer отдавна го няма. Реално е като втори шанс за Twitch стримери. Да. Ама иначе в България има си гледаемост, според мен. Смисъл, хората знаят, даже може би знаят повече Kick, нали говоря на нормалния човек сега. Аз това мисля, че го отдавам по-скоро на казино стримерите, защото те Twitch не им разрешаваше доскоро да стримват това нещо и си стримват в Kick и много хора научиха Kick заради тях. Да. Ти какво мислиш реално за това промотирането на казина? На казина? Ми цяло съм против това, смисъл... Защото в нито на това видео не виждам реално да промотираш нещо подобно. Това е причината да си поканен. Защото ние сме много против в нашото видео за казината. И ми е интересно да чуя от твоята гледна точка дали някои ютубъри мислиш ли, че те реално тези хората, които промотират казино, идва един етап, който... Защото сега няма какво да се лъжим, български YouTube не е много добре платен. В смисъл, правят са пари, може да се издържаш, но големите пари не идват с качествен контент, не означава много пари в повечето случаи. След малко ще говорим за тази тема, но мислиш ли, че обстановката в българския YouTube ги кара да минат към тази крачка или е чисто човешка алчност? Според мен е по-скоро най-вече от обстановката, но повечето хора са ялчни като цяло.
Но да, според мен най-големия проблем е, че да кажем ти си някой човек, който е бутал примерно 7-8 години и още примерно не може да се задържиш по никакъв начин, ти идва едно казино, ти предлага някаква оферта и ти вече просто съгласяваш. Просто им писва според теб и казват какво ще става, поне да се издържам от това нещо. Така мисля аз, да. Радвам се, че ти не си пристъпал към тази, не си направил тази стъпка към Dark Side. Да, Dark Side. Друг интересен въпрос. Значи, когато тръгна да се подготвям за тебе, разгледах ти малко социалните мрежи и изглежда, че ти не развиваш много извън YouTube. Да. Мисъл, погледнах ти Инстаграма ти има няколко поста едва. Мисъл, не натискаш това, умишлено ли е? Или просто не ти стига времето да развиваш и други социални мрежи? Да, ами по принцип, нали, TikTok го развивам, защото аз само там реално я ползвам на шортовете ми, имам към 60 000 последователя, което нали смисъл става, не, да. И там някакви стримове правя също, но Инстаграма, примерно, не го развивам, защото според мен някакъв контент да качвам, понеже аз нали, съответно правя нали, гейминг и в Инстаграм няма да гледа тия шортове, да. Мисля, трябва да правя отделен контент специално за Инстаграм, който аз искам да го правя, просто да, не ми останало време. Но с времето искам да наблегна на всяка платформа реално, нали Инстаграм най-вече. Да, защото то реално гледах някакви проучвания, че аудиторията ти в Инстаграм реално е доста по-лоялна, отколкото на TikTok. Това е най-кора аудитория. Реално това е най-лоялната ти аудитория. И това ми беше интересно, нарочно ли не развиваш все още Инстаграм или просто няма с какво? Да, няма с какво. Няма с какво. Да. И другото е, че освен това, те повечето на хора, които ме гледат, те са нали, деца, те дори не спълват Инстаграм, може да нямат Инстаграм, нали, повечето. И това също е проблем, нали? Да. Всъщност, това също е интересна тема. В момента, мислиш, ти реално сега в момента го каза, че мислиш, че повечето твоята аудитория са деца. Да. И стараеш ли се по някакъв начин да ги влияеш към по-добро? От аз който ти видя, съм гледал, сега не мога да кажа, съм гледал всичките, но като ми се гледа нещо, дето да мога да седна и да си изключа деца, вика проблемите и си цъкам някакво такова твое видео, примерно, или примерно Друмев, или някой геймър, дето пуска сега в момента Друмев, шаут за Друмев, много яка поредица, това е Майнкрафт, се пръска на него. И гледам, че някак си, за разлика от други, няма да казвам имена, за разлика от други, ти се стараеш за твоята аудитория да не използваш вулгарности, да не използваш да им влияеш по позитивен начин. Това умишлено ли? Да, просто си готин човек? Щом казваш. Принципно е умишлено. В смисъл, аз съм себе си, но аз като цял като човек, аз просто не... Чувстваш ли се отговорен ми е въпрос? Да. Мисъл, все пак гледат ме деца и примерно много път съм чувал, наредват примерно майки с деца и ми казват, нали, ние гледаме само тебе, нали, специално тебе гледаме, защото ти си нали, family friendly видеята, си примерно нали, кои си ютубъри, те много псуват и затова не ги пускаме така нататък. И аз се радвам, защото аз наистина гледам да съм нали, окей за децата, да му да ме гледат. И да, аз като цяло нито дори като човек, аз просто не псувам, това съм сега си така. И гледам примерно като някой гост, да кажем на стрим или нещо такова, защото на стрима примерно не може да се цензура, нали? И им правя дисклеймер, нали, поред път, да знаете, тук нали, не псувайте такива неща, защото гледат деца и все пак внимайте какво говорите като цяло. Това е много хубаво да го правиш, защото реално според мен децата много се влияят от това нещо. Много. Аз съм чул някои инфлуенсъри, когато аз не съм родител, аз няма как да имам отговорност към деца, които реално не познаваш. В чата, да, можеш да знаеш някой ник, но реално не познаваш човека за този ник. Да. И това е много хубаво, че го казваш. Реално ти почваш като фейслес ютубър. Да, като фейслес. Това нарочно ли си го направил или просто не си искал да се показваш? Ами, реално нарочно, понеже не исках да се показвам, да. Ама не, примерно, защото има някои, прямо в Америка, аз съм гледал, примерно Майнкрафт. Да. Майнкрафт ютубъри, те нарочно го правят, за да поддържат някаква мистика около себе си. Това е било ли ти на къл или просто не си искал да се покажеш пред камера? Не, просто не съм искал, да. То тогава съм бил много малък, че да ги мисля толкова дип нещата. Реално, какво се промени, че искаш да се покажеш? Ами просто по едно време вече се чувствах, нали, окей да се покажа. В Twitch беше, мисля, че направих нали, фейс ревю и го хайпнах.
Казах сега, примерно, ако достигнем този гол от сабскрайбъри, ще направя фейс ревю. Достигнахме го, взех камера и направих интересно фейс ревю. И това промени ли ти по някакъв начин контента? Да, това много промени, защото вече отключи това, че можех да правя реално IRL контент по някакъв начин. Нали, тогава по това време правих, нали, дейт шоута, всякакви такива щуроти. Аз това гледах едни откъси от тия дейт шоута. Да. Това е скандал. Да, реално аз просто съм ги оставил, защото в смисъл не искам да крия каквото е било преди. В смисъл, станало е, нали, че хората са апгрейдват. Всъщност аз дълги години не бях запознат с българския Twitch, българския YouTube като цяло, понеже аз съм живял дълги години в Америка. Да. И сега ми беше много интересно, защото като тръгна да разучавам малко повече за тебе, видях, че си бил стример. Аз не знаех. Реално не знаех, че си се занимавал с Twitch. Аз си мисля, че си ютубър още от самото начало, качваш си, преминаваш през няколко вида контент и до ден днешен, но нямах представа, че си минал през Twitch. И ми стана интересно, кой до ден днешен, не днешен гледаш ли Twitch? Не, изобщо. Изобщо не гледаш, не ползваш реално. Да, буквално така, както съм спрял, от тогава не отварям платформата. Даже не съм се логнал никъде. Просто. Сега примерно нагледа някой човек, който иска да почне да занимава, би ли му препоръчал Twitch да стрима? По принцип, даже аз имам приятели в момента, с които съм опитали този въпрос. Според мен зависи просто какви са целите. Ако искаш си по-такъв стример, като да кажем, нали, те американците, Лейси, Марлан, някакви такива неща, правиш IRL, дълго време да стримваш, според мен Twitch е платформата, но ако искаш малко по-такива евент тайп стримови, примерно като мен на YouTube, и да развиваш по-голяма аудитория, тук каквото и да правиш, дори да правиш, нали, Twitch, то пак трябва да правиш YouTube и така. Ти само всъщност гледаш ли още някакъв Twitch? Мисля, тук що спомена Лейси Марлан. Американски Twitch. Клипс ми зад, нали? Обаче да вляза в Twitch да гледам, не. Да. Мислиш ли, че това е... че то понеже нали, TikTok, Instagram, там е short form. Да. YouTube е средна форма. Да, средна форма. Видеа, но в Twitch вече е long form, много long form. Там мислиш ли, че реално Twitch спира да бъде гледан толкова много, защото е прекалено long form? Там не можеш да влизнеш в един стрим за 5 минути и да разбереш всичко, какво се случва. Трябва да го изгледаш от начало до края. Дължината е 6 часа, 7 часа и то напоследък метата на Twitch е да стримваш деца, вика целия си живот. Да, буквално. И мислиш, че това реално го убива? Според мен не, защото те хората са ти като влезеш в Twitch, ти искаш да гледаш такова нещо, искаш да гледаш, нали, лайв интеракшн, да има, нали, дълги неща, то самите вилъри реално търсят това там. Не знам, според мен не. В смисъл, винаги ще има хора за всичко. Не мисля, че примерно хората, които са гледали стрима, вече просто защото е излял от TikTok и да гледат TikTok. Да. Какво е да имаш 100 000 последователи? Благодаря. Направо е супер странно. В смисъл, това супер много хора, нали, които те следват и вид да подкрепят по някакъв начин и, нали, много срано. Това е голяма отговорност, най-вече. И един вид за България е много. В смисъл, това е доказал се по някакъв начин. Ти наскоро си взима плакета, гледах видеото. Да, взех плакета. Колко години работи за него? Много. Значи сега 13 години. 13 години? Да, ако бъдем, нали, точно началото. А ти реално си започнал преди 13 години и преди 4 години ми ще си направил вече акаунта Вонстер. Защото преди това да кажеш, си качвал на баща ти акаунта. Да, реално преди 4 години, даже може би преди 3-2 години, защото тогава почна да качвам, всяка седмица казах, че качвам и по 2-3 видеа. Демек от 2-3 години е, нали, наистина локина. Мислиш ли, че в момента, защото като отворих акаунта, нали, и аз исках да започнем от първото ти видео и така нататък, обаче ти ги няма. Аз не знам акаунта на баща ти да ги изкарам. Да, най-вероятно са изтрити, но видях как си почнал, нали, супер добър. Мислиш ли, че един акаунт, ако се започне по този начин, е по-добре? Защото, примерно, сега ти давам пример с мене си. Аз акаунта съм почнал да правя гейминг, след това съм почнал IRL, след това съвсем друго, някакви кукинг имам чак. Моя канал е Freestyle, така. Да, има от всичко по малко. Да. И
как мислиш, че е по-добре да се започне? Примерно, в случая моя, ако съм предсакал, нали, как се вика алгоритъма, дали се заслужава да го махна този канал и да почна чисто на много чист контент, дали да е насочен, или да е пръснат навсякъде? Кое е по-доброто? То между аз реално стария ми канал, то си още го има, нали? На баща ми, обаче просто е стрит неща. Реално там, тогава си мислих, че съм предсакал акаунта. Да. То реално беше така, според мен, понеже примерно правих едни Fortnite видеа и приятелите ми, които правят също тогава, нали, те имаха гледани, аз нямах. Пак правим едно и също горе-долу. И викам, дай ще направя нов акаунт, нали, реално това беше според мен проблема тогава. Така че да, ако се правя много е така фристайл контент, може да се предсакат някакъв алгоритъма, но с едно много добро видео, нали, което хитне, според може да го правиш. И след това, нали, да си насочен в да таргетваш някаква аудитория. Трябва да фаниш вълната, веднага като са... Да кажем, правиш някакво много добро аериал видео и продължаваш само с аериал контент. Тогава каналът ще се оправи. Реално, още първото ти видео в твоя канал е колаборация. Ти си, може би, човека, който прави най-много колаборации. Да, и аз така мисля. Защото аз като отворя, каналът ти буквално е или с чая, или с чили, правите нещо. Мислиш, че колаборациите са начина? Да, според мен в България имаме проблем. Нали, повече стримърите вече, нали, има, примерно, стриминга виждам, че има някакви отделени групички, нали, които просто стоят затворени. Или има стримъри, които изобщо пък стоят сами. Нали, в контента също е така и според мен това е проблем. Трябва хората повече да колаборат. Примерно, даже възможно най-странните колаборации. Да кажем, един направи ARL, другия играе Roblox, някаква колаборация да направите, да обмените аудитория. Според мен трябва да се правят колаборации. Това много помага. И става интересно. Как така, ако един прави гейминг, а другия прави IRL, то няма ли да има... Едната аудитория няма никакъв интерес към другия и обратното? Сега малко трябва да има някакви допирни точки. Имам примерно аз ако направя някакво видео, кажем на гейминг с Друмев, би се гледал, понеже той прави контент за всички хора, но гледате деца. Реално. И ако направя видео с него, ще се гледа и ще се хареса моята аудитория. И може да мислим нещо, нали, за него. И би трябвало и там да се хареса. Реално начинът, по който работи, вие си правите и колаборации един на друг, но всеки си идва с идеята за видео или просто сядате един ден и го обмисляте как ще го направите. Това е интересно. Да. По принцип, като прибях по-малки ютубър, понеже аз някъде с 10 000 сабскрайбъра бях 10-15 000 сабскрайбъра и направих видео тогава, бях писал на Andy Studio, не ги познах буквално, и да направим видео. И нали, той ми отговори, и защото имах много добра идея според мен тогава, нали, да му направя Fortnite скин. Това беше инсейн. Тогава нямаше AI с Blender. Това е наистина инсейн да направиш Fortnite скин. И реално с кого ги правите? С Blender. Да, с Blender. И му викам, ще направим Fortnite скин, имам много добра идея за видео. Пак реално съм бил малък ютубър, той му свика, то сме говорили някакви глупости. Ама видява, нали, потенциала в мене. И така направихме видеото. Така че според мен, ако си по-малък креатор, за ричнеш по-големите, трябва ти да дойдеш с някаква много добра идея, вече малко си изградил някакви неща, му видят и му остават нещата. Пак вече, нали, сме си приятели с повечето и просто серами и мислим някакви идеи сега за моя, за твоя и постоянно се снимаме. Ние тук сме се една групичка направили, буквално всеки ден снимаме за сайфи канали, постоянно за видеа. Много яко. Защо според теб до сега това го е нямало в българския YouTube? По принцип, пакта са го правили според мен. Пакта, да, преди години го направиха и всички знаем какво се случи накрая. Драми и са разделиха по някакъв много грозен начин. Да, беше много. Всеки дърпаше към себе си. Реално, вие не сте хората, които в момента правите много колаборации, защото вие си 10 човека, дето постоянно някаква колаборация правите и всичко много добре се получава. Не сте са сложили в някакъв лейбъл. Вие сте си, всеки си е свободен електрон. Това е най-добре. Защото ако се съберем много хора, то няма как да стане това като пакта, смисъл. Ти наскоро направи колаборация с един от най-големите Roblox стримери в цял свят. Да. Как се случи това нещо? То аз направих с доста от тях. Реално на всички, просто както си бях на стрим и по едно време аз правих един чалендж в Roblox, няма значение, и спирам чаленджа, просто отварям YouTube и гледам тези стримери правят същия чалендж. И аз, понеже в играта съм богат, смисъл имам яки брейнроти,
И влизам на стрима му и викам: чат, искате ли сега, знаете ли го това пич, искате ли да направим нещо тук за фън? И те викат: да, пиши му, викам: добре. И влизам и нали, пращам стрима на чата и казвам: чат, спамете му да ми прати, нали, да направим трейд. И той понеже прави този чалендж, той самия чалендж праща на хора, прати ми, аз му покажах, нали, моя айтъм и той откачи. И оттам, нали, изкеф са много, взе го там, спише предизвикателство. И чата му пише, нали, те не спират, пишат му: добър вон стара да играете, понеже в играта, нали, има евенти. Аз всеки път, като стрима евент, идва създателя на играта в самия сервер и прави, нали, неща. И до сега в България не се е случило никой да се запознае с създателя. И хората просто чакат това да случи вече, понеже в повечето държави, примерно Франция, където да е... Това звучи нереално. Звучи нереално, да. Защото аз дълги години съм играл World of Warcraft. Да. И за мен това, ако срещна някой от девелоперите, Да. аз съм майндблонът. Да, Няма да, да да, знам да. направо къде на кой свят се намирам. А мисля, в Roblox това се случва така. Да, случва се. Можеш да срещнеш създателя на... Ами, да, ама трябва да се, нали... Той те добавя в сървъра. Аха, трябва да си някой, за да го Да, трябва да срещнеш. си някой, да. Ясно. Аз не съм много запознат с Roblox. Да. Често казано, един ден Кико, колегата ми вика: айде да играем Roblox. И оттам всичко надолу. Между другото е забавно. Аз бях по-скептично настроен към Roblox, обаче като цена да поиграя, даже ще Да. ми инсталирах на телефона, няма да лъжа. Добре. Това е Играя добър знак. Lucky Block. Играя Lucky Block. И да. Добре. Начинът, по който аз намерих твоя канал, Да. всъщност не е свързан с гейминга. Аз намерих твоя канал покрай документалките, които документации. правих. Предположих. Как се инспирира за тях? Да, ами реално от Америка имаше, нали, много големи ютубъри, най-вече Съни В2. Той сега се справя да качва от една година, но той правеше уникални видеа. Просто първи път, като видях неговото видео и буквално майския бях, нали, настръхнал, беше за първи път нещо такова, викам: това е много яко. И викам, нали, аз искам някой ден просто да направя едно такова видео, без значение. Тогава бях, нали, геймър, просто е така да направя, за хората да се изкифат. И в едно положение видях, че гейминга спираше да се гледа, нали, тези Fortnite видеята и трябваше нещо да направиш ново, за да се гледа. Да. И викам: добре, сега ще направя някаква документация за примерно изчезнали Fortnite плеери или за най-мразените. И той видео гръмна. Беше там в тренинга за гейминг, всичко за първи път ми се случи тогава. И тогава ме исках да правя документации. Почнах вече от Fortnite да правя като цяло за всякакви теми. И хората много се скифаха. Тогава похванах вече и по-голямата аудитория, много по-голямата. Почнаха да скифат на тези видеа и така. Гласът ти там, реално начинът, Да. по който четеш скрипта, нарочно ли направим по този начин? Ами, Защото реално като си пуснеш Съни Вито, да. начинът по който чете скрипта Да. е много подобен на Да. твоя. Да, нарочно умишлено ли беше? Ами по принцип стана случайно. Просто тя много съм гледал и изведнъж стана и не мога да се правя. Просто така си го четох вече и в един момент да. Викаш, Приех формата. Не, много хубави видеа. Аз най-гледаното ти видео, което е документален, нали, такъв Да. тип, е 350 хиляди гледания. 350 хиляди, да. Това е реално за най-богатите Да. ютубъри. Ами- Не най-богатите ми, за Най-скъпите ютубърите с коли. най-скъпите коли. Да. Доколкото разбрах, ти си го едитвал това видео. Това видео изцяло е правено от мене, освен, нали, тъмнела, нали, там с дизайнера. А пък между другото, много интересно нещо за това видео, много смешно по-скоро е, че, нали, тогава реално всички купуваха коли да правят, нали, някакви видеа, а пък аз просто събрах тия хора, които купуват коли и направих най-много гледания. Викаш, от тях парите, от Да. теб идеите. Тъще. Добре. Реално защо ги оставя документалните видеа? Ами, то аз нямам видео по тази тема, което съм обяснял, но по принцип, голямата причина е, че в един момент аз вече бях направил за мен доста видеа, нали, документации и силно се изчерпваха идеите, пък също документации са инволв, че трябва да документираш и драми. Пак аз просто не съм такъв човек, просто не харесвам много коментирам такива неща и така нататък. И това не ме кеф, това беше първото нещо. Освен това, почна да стара супер много за видеята. Процесът беше много дълъг, горе-долу по 2-3 седмици едно видео само да се направи. И накрая то флопваш. Нали, съответно, и викам, то няма никакъв смисъл. Нали. Хем хората не го гледат, хем супер трудно се прави. Аз хем се натоварах, нали, да и говоря тези неща и така нататък. Да. Защото просто да чета скрипт, нали, е много трудно, нали, така постоянно. Защото аз искам да кажа перфектно, нали.
точно тази интонация. Със сигурност и аз някой път, като записвам voice-over и записвам Да. 10 пъти. Буквално. И аз, понеже като записвам съм с едитора си в Call и само го казвам, той казва, идеално е, викам, чакай още един тейк, това на половин час не може да запишем 2 реда. Да, и... Значи това е причината реално да ги оставиш, защото аз реално сега ще кажа, аз се прибирах от работа, тогава и ми изкача нотификация, спирам с YouTube. Викам, баси май. Какво стана? Защо? Всичко вървеше много добре. За какво спира с YouTube? Си го пуснах и тогава разбрах реално, че се обръщаш към Roblox. Да, към гейми, да. И ти преди това ли играеш Roblox или просто един ден просто почна да цъкаш и много се зариби и видя потенциал в него за контент? Да. Значи реално аз, понеже постоянно пробвам неща в YouTube, ми беше зрял един подкаст на едно момиче, тя има 10 милиона сабскрайбъра. И тя беше обяснявала, че е направила супер много абонати от short form streams. А тогава реално никой не беше правил такъв вид стрим в България. Поне аз не бях виждал. Short form stream, какво значи това? Означава стримът ти в shorts. Да. И ти пак мога гледаш от компютър на всеки, ама направя си едно TikTok стрим в YouTube. И викам, това много интересно. И имах някакви идеи да правя, примерно, как гърмят деня на стрим. Някакви такива щроти, просто да пробвам. Обаче, примерно, за всеки сабскрайбър слагам един ластик на денята, докато не са гръмне. И така се правят много сабскрайбъра, нали, примерно. Обаче, просто не можа да го сетъпна. И викам, добре, дай сега ще направим този стрим, ще на игра. И видях тогава, че най-много се гледаш на Roblox 99 Nights. Даже в България нямаше такова нещо тогава. Викам, дай ще пробвам и този ще много ме скефи играта. Тези стримове се гледаха много тогава. И викам, тото е много яко, нали, и оттам почна, нали, страстта. Пак после, нали, реално реших, че, както казах, спрям документацията и трябва да почна съответно нов контент. И реално аз в Америка, нали, вече съм развил няколко канала, нали, от нулата наша. Единият ми канал за един месец направи 100 000 абонати, а другия ми канал беше направил, нали, около 60 000 абонати за 2 месеца и 70 милиона гледания. И това беше на Roblox. На Brainrot и аз викам, добре, има много голям интерес в Америка и мен много кефи да играе играта. Тя му да изгледа смешна за average хората и така нататък, нали, обаче принципно е доста интересна, нали, за мен. Тя реално Roblox изглежда малко скъфт. Да, малко скъфт. Но когато тръгнеш да играеш, разбираш защо децата толкова много харесва да играят. Да, точно. Мисля, доста е респонсив. Аз много харесвам игри, които са респонсив. Буквално нямаш дилей, докато натискаш копчета. Много добре се движи самия керактер, въпреки че е някакво човече, което е буквално лего човече. Е доста плавно се случва всичко и може би това привлича и е доста елементарна и е лесна за да влезнеш в нея. Точно. Не е типичната игра, която трябва да играеш с часове, да разбереш какво се случва, просто влизаш, цъкаш. Точно. И за това. И ще го пробвам в България, този че, нали, гръмна. Да. Ти реално си един от първите, които почва на Roblox. Реално аз знам още двама, които правиха нещо за Roblox, но ти си човек, който гръмна. Да, така му се кажеш. Защото ти, както ти вървяха документалките с 100 000 гледания, между 50 и 100 000 гледания, изведнъж първото ти Roblox видео има 250 000 с Sandy Studio. Ти, освен успешен ютубър, се занимаваш и с менеджмент на YouTube. Разкажи малко повече за това. Какво представлява да си менеджер в YouTube? Да си менеджер в YouTube, нали, за мен означава като цяло да управляваш целият профил на дадения клиент. Съответно, целият процес да минава през теб. Да кажем, той иска или какво си видео да направи. И, нали, той се го снима те вече, праща ти видеото и ти му намираш, нали, монтажист. Даваш го на монтажиста, той го прави, прибираш го, даваш го на тъмнел мейкъра, той ти дава тъмнел и ти връщаш му цялото готово видео и си го, нали, в YouTube вече там се го настроиваш, аподваш си го реално цялата техническа част, така да се каже. Да, пък вече има всякакви, нали, менеджери. Има менеджери, които примерно едитват видеото, правят тъмнели, нали, а пък аз съм си просто силно като middleman на целият процес, един вид. Ти реално това много не го промотираш. Да, аз реално не го промотирам, понеже то е много голяма занимавка. Пък аз си го правя реално, защото просто ми харесва и, нали, с хората, които свържат с мене, нали, като пресня някой човек, примерно, че ще е готино да работим така нататък, нали, пробваме и задържаме с определените хора и така. Реално,
тебе просто кефе да го правиш това Да, нещо. просто ма кефи, да. Защото в момента, примерно, аз точно това правя. Аз съм Да. в момента в Gplay и това се занимавам. Да, реално също. Тъмнели Да. заглавия, кое тъмнел Да. работи, кой не работи. Мен, това ми е страстта на мен. Точно на мен. Просто ми харесва YouTube. Да. Много готино много такова да усещането да знаеш какво правиш. Да. Точно. Да се доказваш на себе си. Кой ти беше първия или не можеш да казваш? Мога, смисъл не е проблем. Данчо, нали? Данчо. Да. Бургер Данчо. Аз много искам да направя подкаст с него, трябва да му пиша. Трябва, той ще има история. Вие реално се запознавате в Twitch с него, нали така? Да, в Twitch, буквално да. Той имаше тогава, примерно няколко хиляди последователи от TikTok, те спомням, и беше отишъл в Twitch. И реално нали, не беше много добър на Fortnite, пак тогава, нали, смисъл, ние само най-добрите нали, си бяхме нещо като групчика. Ама Данчо тогава просто много ме беше някакъв забавен и почна да го викам по моите стримове. И оттам нали, той се доказа с неговите персоналити, както аз имах примерно 100, примерно няколко вилара, нещо от сорта. И изведнъж той почна по 200-300 нали, от мене, пък беше примерно, так му започва. И така нали, стартира и просто се доказа и продължи. Тъй, че това е реално. Ако не снимаш някакво персоналити или нещо, с което се отличаваш, ако се покажеш под някаква светлина и се използваш нали, правилно нещата, нали, може да даже да надминеш човека. И така. Значи, защото забелязах, че вие сте тръгнали като стримари по едно също време и и двамата спирате и още други хора покрай вас спирате с Twitch и почвате. Това, вие обсъждали ли сте го заедно? Не. Или просто се случи така от... Просто се случи. Ама ние реално според мен, примерно ние се гледаме един друг. Да кажем, примерно, даже буквално аз съм те, примерно гледам нали, Данчо, сега тук почна да направи нали, ирал видеа много яки, нали. Там с всякакви неща и нали, там се успява. Също ме гледам Чирито, той почна да стане някакъв бизнесмен, той справих много някакви видеа. А в същото време аз рано им помагам за тези видеа, нали. През времето не съм помагал. И викам, добре, и аз искам нали, нещо да... Аз трябва да правя нещо, не може да успяват, нали? Аз да седя. Има ли такава спортна зова? Да, смисъл има. Това е хубаво. Примерно гледаш твои колеги ютубъри и виждаш го, че е направил подобно на твоята идея. Да. Обаче той има с 30-40 хиляди повече гледания. Да, жегва ли така спортно такова? Да, ние постоянно сме с те. Са в момента, примерно, някак да оставим тези нещата. И точно е това е смисъл, то нали, просто е забавно, нали? Да се пробва да надминем един друг. Състезание между вас, кой ще направи повече гледания. И в крайна сметка, накрая всички успяваме един вид. Да, толкова когато има конкуренция, тогава се поражда, нали, успеха става. Ако си само ти, няма с кой да се сравняваш и реално няма как да апгрейдваш контента си. Аз в документацията бях, аз бях някакво нали, то реално никой не го прави и аз сега примерно други ден се качвам един месец, то пак никой ще няма да качи, тъй че просто няма конкуренция пак. Примерно сега представя си взе някакъв канал, пак на български, почна да избухва в този момент, почвам примерно постоянно да качвам видео, да имена. Чувстваш, че изоставаш. Да, една нещо мисъл, оставам всичко и правим. Тъй, че това е. Това трябва да го има според мен. Тази година предстои една игра, която чака цяла... Точно така. Може би не една генерация, може би повече. 3 генерации геймери. Да. GTA 6. Според теб, GTA 6 ще промени ли индустрията? Да. Или по-скоро е оверхайпната? Защото аз имам една теория, че добре, GTA няма слаба игра до сега, почти. За мен най-слабата GTA, сега ще му нахейтят, е GTA 4. Там е много слаба историята. Но, според теб, дали GTA 5 ни постави много големи очаквания за GTA 6? Според мен в момента хората имат инсейн очаквания. Те очакват да имат нещо някога, понеже сме чакали вече сигурно, нали, не знам, 13 години чакаме за игра, което нали е скандално. Ама според мен се слуша много добра игра, то са инвестирани супер много пари, нищо не е нали, не са ликва NFT, такива по-големи неща напоследък, така нататък. И според мен трябва да прави много гейминг. Аз мисля, че ще имплементират всичко, примерно от Fortnite, от Roblox, ще има там да се създаваш, примерно, собствени мапове, де че може да се монетизират. Всичко ще има според мен. Дрехи, характери, всичко трябва да има, нали. Играта е... Скоро излиза, че няма да има марки. Всичко ще... то това си е, да. Както си в предните версии, няма да има... Да. Няма да имаш iPhone, няма да имаш... Ферари.
ще по-яко примерно да го направят, нали, като Fortnite, не са на марките да са вътре, ама те си имат, нали, техни си причини. Ами те, доколкото знам, те нарочно не ги вкарват, защото когато са били по-малко студио, са предложили на марките да ги вкарат, те са им искали пари. Даже, те са им искали пари, за да ги вкарат като лицензия, реално те правят супер много реклама на брандовите. И от тогава са решили, че брандови няма да има. Сега дори те трябва да им дават пари, за да вкарат тяхен бранд. То също, примерно, нали, Ферари, те мразят, нали, колите им да се разрушават така нататък. Да. То виждаш тя, как да вкараш Ферари, смисъл. Примерно. Добре, ще правиш контент на GTA 6, предполагам. Да, задължително ще я пробваме, смисъл. Той ще според ще кръвни целия гейминг, защото хем децата ще гледат, всеки ще гледа тази игра. Аз се притеснявам много, че е прекалено много хайфана. И когато са прекалено много са пренавил за нещо, че е много добро, и толкова с едно малко нещо да не те изкефи и директно почваш да го хейтиш. Да. И не знам, малко съм на 50 на 50, много хора, нали, говорят, това ще е играта на века, ще се играе 10 години напред. Да. Ще видим. Надяваме се, просто надяваме. Да се надяваме да видим тази година, че както е тръгнало, само отлагат. Нямам търпение да я да я пробвам. Добре, значи искам пак да върна на тези документалки. Просто, може би това са видеята, които аз не съм ги пропускал, всичките съм ги гледал. И... Аз тогава се бях спомнал, защото аз гледам, нали, кой се е абонирал за канал, бях видял Яската ТВ и от тогава знам. Да. Това буквално аз не съм ти изтървал видео, човек. Ти го пускаш и аз съм един от първите, които влизат, още няма лайкове. Просто аз по принцип съм фен на тези ти видеа, на Sunny V2 особено. Да, точно. Още от преди 5 години, може би 6 години го намерих него и като видях, че има и на български такъв контент, много се изкефих. Веднага развидях, че реално си бил инспиран от неговата идея, защото като гледаш него и като видиш твоето видео, и интересното е, че твоя едит не отстъпваш на неговия. Не. И това ми е въпроса, къде намираш едитори? Реално, няколко човека са свързали с мене. Сега един от най-добрите едитори, който между другото, аз спомням точно, нали, имам едитор, който е бил в моя канал и в момента, в момента е примерно в интернет анархист или това. Или едитвал. Това означава, че днес на видеята ми са на 100 ниво, понеже той в момента е най-големият такъв канал. Който, нали, аз много се радвам за това нещо. И реално или примерно те ми пишат в Discord, нали, и аз просто виждам потенциал, виждам портфолиото и им казвам, искате да направя в канала следващото видео да направите някоя част, защото те искат, нали, безплатно да пробват нещо. И аз много макив примерно как са го направили, направо ги харвам. И буквално, защото пълно време имах по 2-3 едитора, нали, за видео, защото нямаш как една част стават. 2-3 едитора. Да, имаш един, който взима видеото и го кътва, само кът. Има друг, след това имаш друг, който прави анимациите и третия го събира и реално прави видеото. Това звучи като доста голяма продукция. Да. Заслужаваш ли си? Не. Защо не се заслужаваш? Защото аз нямах никакви ръкомодатели, почти не съм имал в тези документации. Мислял ли си някак си да го финансираш през рекомодатели? Защото реално един тип такива документалки, дето казваш, наистина са доста разход, защото трима едитори, това аз като знам колко пари взима един едитор, с ad revenue е невъзможно, според мен. Никакъв шанс. Дори на тези 100 000, 200 000 гледания, които правят, пред мен е невъзможно. Мислял ли си да го вкараш като рекомодатели, да се свържи с тях по някакъв начин? Не съм свързал с никой, просто не мислех, че някой ще са... Това е друга интересна тема. Мислиш ли, че... защото ти до ден днешен мисля, че не рекламираш нищо. Не съм виждал качели да промотираш някакви неща. Има си прямо видеа, които са спонсорирани, прямо за дарен. Нали, идва рекламодател е за дареното видео, за дарения стрим. Нали, разбираме се да правим. Но нямам прямо нещо, което, нали, винаги да се сменя, прямо така. Отсяваш ли си рекламодателите? Принцип, колко по-голям става канала, толкова повече гледам да внимавам. Нали, смисъл, правя съм, нали, гледам да внимавам. Тоест, да. Много гледам точно какво рекламирам и така нататък. И, нали, прекратявам, нали, неща и постоянно, нали, ги мисля тия работа, Ти постоянно казваш, мисля това, мисля онова. Ти буквално живееш YouTube. Аз живея YouTube, в смисъл аз... Сутрин ставаш и си казваш, трябва да направя това видео, трябва да направя това. Точно. Между другото, благодаря ти много, че
при нашата покана толкова бързо да ви кажа. Значи аз се свързах с 15-20 човека. Всеки има да свърши нещо. Другия месец ти направо изненада колко бързо отговори. И за което искам много да ти благодаря. Идваш от Нова Загора. Да. Аз между другото винаги съм смисъл, че от Стара Загора. То всеки си го мисля. И сега днеска чака разбрах, когато се подготвях, че си от Нова Загора. Да. Кой в Нова Загора? Нищо. Не, смисъл просто шегувам се, нали, не е голям град, нали, малък град като цяло. Мисля ли си да се мислиш за София, примерно? Да, понеже, примерно, ако прави ръла видеа, нали, тук то няма как иначе, нали, за да се правят, нали, колаборации или като цяло интересни неща, защото, примерно, в моят град няма никакви вериги, няма мол, няма нищо, нали, се трябва да ходиш някъде. Това е, нали, минуса. Тъй, че да, ако решава да направя повече RL контент, такива неща, ще трябва да се преместя някъде. Но на този момент съм се решил да правя такъв контент, че да му оправя от всякъде. От всякъде. Да. Напоследък забелязвам, че някакси доста си много добра система на работа си направил, защото ти реално правиш 2 стрима на седмица. Да. И от него изкарваш контент за цялата седмица. Да, горе-долу, да, освен видеята. Да, освен видеята, които вече са снимани офлайн. Да, те са си отделно, да. Ползваш ли AI? AI, да, ползваме. Едитъра ползва за то даже... Това пак ни го вкарахме, нали, смисъл случайно. Просто видяхме, не знам откъде, защо как стана, почнем да вкарам, нали, AI за интротата там по интересен начин да стане. Силно като анимация. Буквално както обяснявам нещо и за анимация, вместо да я правим примерно в Blender нещо такова, с AI се прави, става много готино. И това, нали, го направих и показах го и всички нали, колеги викат, вау, това, нали, как се го направил, нали, обясних как става нещо и всички почнаха да го правят. И се радвам, защото, нали, това е готино. Така че използвам AI, в смисъл според мен е хубаво да се ползва, като ще помогне, но първо не съм много за изцяло AI, тъмнели с такива неща, понеже нали, предпочитам да е направен, нали, от човек. Може да има някакви AI да е помогнал, но, нали, да се рече от човек. Според мен. Ти в момента развиваш още един канал. Да. Който е на английски. Да. Каква е причината да почнеш и на английски? Причината да почна на английски е просто аз го почнах, защото исках да тествам Roblox и видях, че тогава, смисъл, буквално една вечер се гледам YouTube Shorts и гледам, ти си не за един канал, имаш пичат 10-20 милиона гледания на клипа. И викам, буквално ти мога го направя аз и след малко скромен пак ми взема в клип, викам, добре, ти ще го направя. Станах от леглото, седнах на компютъра, направих канала и звъня на едитъра и викам, разбирам се на сделка за канала, почваме, той вика, правим го и буквално други ден вече имаш клип. Да, и просто това е като цяло. И как е на английски? Върви ли? Да, в смисъл... Има някакви периоди, примерно в момента, не знам да знаеш за inauthentic content, има много големи проблеми, съответно моят канал беше faceless, с AI глас и те YouTube буквално не спряха демонетизацията, нали, аз веднага го правих, в смисъл нали, пуснах там видео апил, нали, го правих му за един ден, така нататък. Между на много колеги помогнах, нали, американски, някои българини, които, нали, правят. Им помогнах с един скрипт, работи при всеки. И това са проблемите. Проблемите, че YouTube много в момента внимават за такъв AI контент, нали, за faceless, за AI слопове, понеже просто, както нямаш нищо, изведнъж се появиха 100 канала, които ще правят горе и също и просто рекламодателите, нали, за какво задават парите, като никой не купува нищо. И YouTube почнаха да тейкдаунват, нали. И това е проблема. Но, примерно, имаше, когато нямаш никакъв проблем, имаше голем пик, нали, така 70 милиона гледания на месец правили. Ти дублираш ли си видеята на английски? Дали българските? Дали имат дублаж, да. Българските на английски? Да. Не. Мислил съм се го правя, даже с няколко колеги в момента го мислям той, но проблема е, че това според мен е много голям тест, който смисъл имам пред, че може да промени много. Може или много да помогне, или много да предсага канал. И нали, аз чак такъв тест не искам да се правя на моят канал. И въпрос на време някой да го пробва и спрямо резултатите вече ще почне да се прави. Защото ние тук в студиото намерихме точно един AI, да, който реално ти променя не само гласа, синква го. А направо синква и устата ти. Да. И изглежда сравнително добре. Да. Кико проговори китайски. И мисля ли си да го правиш това нещо? Чисто нов канал, с твой контент, просто прекарам през този AI и да го аплодваш в американски канал.
За сега по-скоро не, нали, аз като се движа американския канал, той се дъбва там на всички езици, пък българския си просто българския. За сега май е по-скоро така, ама ще видим с времето. Интересувам се като такива работи, просто ще се видя. Защото някакси в България има един таван, Има един таван, лимит. да, точно това е. И много хора казват, лимита е сам си го поставяш, но не е баш така. Когато има примерно в България 6 милиона човека или 7 или колкото сме в момента, с хората извън България, естествено. Да. Друго си е световната сцена. Да. И мисля ли си да почваш да натискаш много към световния? Защото аз, съдейки по твоето развитие в YouTube, където гледах, ти имаш много добър нюх, кое ще се гледа. Да. И ако го приложиш в Америка или на английски канал, според теб няма ли да е по-добрия път, по-добрата насока? Защото в България ще достигнеш 100, 200, 300 хиляди гледания в световен мащаб, може да стигнат 2, 3, 4, 5 милиона. Точно. Да, реално аз това пак съм го мислил, реално в България, каквото и да правиш, сещаш момент, който удръж тавана и просто няма къде нагоре повече. Затова то така не, че трябва да почнеш да правиш евентуално, ако искаш да се развиваш, както аз винаги искам, нали? Ще трябва да правиш контент на други езици и така, нали, на английски. Да. Затова има два варианта. Едният вариант или този канал дъбинг, или другия вариант е да пробвам да случи в американски канал. В момента реално мога да го направя, но не знам, сега ще видим какво ще направя. Обмислям го, да, наистина. Мислиш ли, че Roblox ще умре? По принцип, в момента Roblox има много големи проблеми, в смисъл, че баната е от половиния свят, като за начало. Да, всъщност разбрах, че е банната и ми е интересно защо е банват. В смисъл, тя игра буквално за деца, няма вътре нищо. По принцип да, обаче въпросът е, че Roblox хитна много голям мейнстрим, която според мен никой игра не е хитвала чак толкова. Говорим примерно за 25 защото през години сме били свидетели на много такива бумови на игри, примерно Fortnite, Minecraft, GTA, тя все още си е актуална, но не е каквото беше пред 10 години. Да. И мисля, че някой ден ще дойде някаква нова игра с Roblox, може би GTA 6. Да, значи според мен в момента до GTA 6 Roblox няма да умре. Като излезе GTA 6 не мога как какво ще стане, защото реално никой не знае тази игра сега какво ще направи. Може да е най-големия хит, да уби всички игри. Може и да е нищо и Roblox да се продължи. Просто не знам какво ще стане. Може би ще излезе Roblox с мод. Да имаш GTA 6 в Roblox. На играта, дето аз играх. В Roblox е да отварям кейсове в CS. Аз се заребих да цъкам от CS. И влезнах да цъкам и Roblox. И видях, че му отварям кейсове. И като почна да ги отварям, и то само дава ножови. Викам, не мога ли си ги взема в CS-а? Да изкарам някой лев от скинове. Реално в Roblox, доколкото разбрах, има много скъпи скинове. Да. И колко тя най-скъпия скин? То не мога да кажа точно с цена, защото постоянно се променя, но примерно да кажем около $300, $400. $400. А пък реално цялата база може да е няколко $1000. Аз съм на няколко акаунта, няколко база. Има българи, които, примерно, имаше един българин, който беше топ 67 в света. Случайност беше, да. И той човека, базата му сума беше минимум 5000 евро. Минимум. 5000 евро. Между другото, аз това мога да си го представя, защото аз дълги години съм играл WoW и акаунта ми, онен ден го проверих, буквално преди 2-3 седмици, акаунта ми струва между 7 и 10 хиляди евро. И мога да си го представя, но в WoW, примерно, е много стара игра, неща, които са изчезнали изцяло и затова не се дига цената. В Roblox изчезват ли? Точно това е тук. Тук има неща, които... Реално FOMO ефекта. Точно, да. Ама той има, примерно, айтами, които, да кажем, излезе само по време на Хелуин, били са много трудни тогава, по-малко хора са играели и в момента има само 100 бройки от този айтъм. И съответно това е много скъпо. Същата лойка, да. Всъщност няма как да се увеличи бройката. Всичко е според колко е рядко. Да, точно. Колко е рядко. В момента кой Roblox играеш? Кой мод? Кой мод? Игра стила Brainrot, Rivals и
Това са другите, са разсъквам някакви Райвълса го неща. видях. Да, Райвълса го видях. Правиха скоро едно видео С Кико, да. с Кико. Показаха малко как са работите. Той беше много надъхан. Беше така да. Аз съм вика Faceit Level 10, Да, не да, знам да. си какво. О, добре. Какво можем да очакваме от Avonster? Ами, за начало, нали, GTA 6 със сигурност там ще се пробвам да максна като контент, възможно най-добре да правя, възможно е много да гръм, нали, в България и така нататък. Нали, най-хубав контент ще се пробвам да правя, стримове и така нататък, всичко да е хубаво. Така че GTA 6 голям бум. И друго, като цяло гейминг. И в някакъв момент, ако реша, евентуално може и IRL, нали, към някаква друга ниша да се насоча, или в някакъв момент американски. IRL, тип iShow Speed или... Ами, по принцип, много искам да правя нещо такова, като iShow Speed, нали, за стримовете става въпрос. А за видеята, не мога да кажа точно канал. Примерно в момента като Райан Трехан, той прямо прави според най-готвения Трехан контент. прави много интересни видеа. Да. Вече в България има хора, които Да. бих казал, сега не искам да използвам думата копират, но са доста инспирирани Да, от да. него. Примерно Мартин Пенев Да. прави подобни. И Мартин Пенев, в смисъл, той е такива подобни видеа, в смисъл, нали, просто малко повече да ги разчупя, нали, малко си пак добавя нещо по-мое, нали. Но е такива. Падаш се по такива чаленджи, защото това реално това са чаленджи. Ами, той по-скоро тества някакви неща, нали. Да, харесват ме, в смисъл, такива неща. Рак, Райан Трехан, такива тайп Да видеа. отидеш до Франция без пари. Примерно, да, много добра идея. Да, такива неща много ме кефят. Аз много обичам да правя някакви екстремни неща за контент, нали? Но все пак малко трябва да съм разумен, нали? Със сигурност. Да. Си има и плюсовите, има си и минусите. Да. Аз лично почнах в момента едно много екстремно нещо. Ага. Направил съм една поредица, почвам в момента пълна промяна. Ага. Да сваля 30 кг за 90 дена. И в момента това е съм супер някакви идея. режими, добавки, всякакви, код се сетиш глупости. И да, почнах и аз да правя такива екстремни работи. И да, според теб, задължително ли е в YouTube да се следват трендове? Сега много зависи каква целта, в смисъл, ако целта ти е, примерно като мен, нали, Да успееш, да кажем, в да YouTube. Да успееш, ами според мен постоянно трябва да гледаш какво става. В смисъл, по някакъв начин трябва да се имплементираш към новите неща, нали, така нататък. Защото ако си на място, ти някак да продюсираш, т.е. да, като цяло. Значи всеки, който иска примерно да гръмни в YouTube, да. би го насочил да гледа какво се прави на някъде на запад. Да, какво са правили, какво са гледа в България, нали, като цяло да гледаш къде хората имат интерес. И да го направиш по по-добър начин, най-добре. Най-добре е виждаш някаква идея, която може да се гледа, която е тренди, и я комбинираш с още един тренд, аз така правя, и правиш бум. В смисъл, правиш нещо, което достане се чува, примерно. То, примерно, даже аз американците, като им гледам видеята, според моите ги правя много по-добре, понеже аз виждам тези видеа, виждам много минуси, и аз ги правя, нали, изчиствам тези минуси и ги правя още по-добре. Значи ти просто виждаш видеото и почваш да го анализираш. Да, как мога да направя по-добре. И по-различно, точно да. Това е идеята. Защото Това... ако копираш, пак ще има успех, но няма да е същото. В смисъл, да. Кои са ти любимите ютубъри? Любимите ютубъри? Преди любимия беше Mr. Beast. Той е феномен, в смисъл, буквално е инсейн. Но в момента... Казваш преди, какво се промени? Вече просто не го гледам. Нещо ще кажеш, самите чаленджи са толкова са интересни. Ще кажеш, че малко по-еднотипен контент прави се едно. Така ми се струва на мене. Се едно много ресайкъл, не знам, вече много кеф. И са много дълги видеята, нали, не знам. Вече не е код виж, според мен. В момента кой гледаш? В момента виж като цяло много не гледам ютубъри. По-скоро някакви рандом като ме изгледат. Някакви рандом много готини видеа от, нали, неизвестни креатори, тях се гледам и повече гледам, нали, в моята неща. Изцяло гледам такива неща да ми иззад, нали, примерно Robloxерът, нали, Steak, Cruise, Keyless, какво правят те постоянно, защото мен това реално ме интересува, нали, за контента ми. И така. И Анди Студио също правят готини видеа. Нали, някой. Те наскоро срещнаха с Mr. Beast, това беше скандално. Insane, да. Сега в момента много са проднали да дигнат левела. Така че в смисъл, просто да направят някакви неща. Каза да дигнат левела. Да. Ти, според тебе, какво ти трябва, за да дигнеш твоя левел още? Да дигна моя левел. В смисъл, има ли нещо, което в момента ти липсва, за да го дигнеш още повече? Да. Според мен в момента не, просто чакам
да има повече интерес към дадената игра, защото в момента в гейминга реално аз му правя готини идеи, просто трябва да има игра, която да се гледа много. Нали? Съответно, като излезе GTA 6, то ще има всякакви неща, които отпреди, които съм правил, които ще направя в нея. Нали, за гейминга е така. Това е като цяло, да. Няма, то не зависи много. Зависи от тебе, но на моят левел все едно вече от играта повече зависи. Да, по-скоро вече се е стигнал вече до това ниво, че вече няма какво повече да се апгрейдва. Да, мисля, не може да се изпитват някакви леки работи, ама нали, не са много значителни. Чисто и по едита. Или... Да, някакви много леки работи, примерно. Които, примерно, нали, говорят, че няма да имат някакъв голям ефект. Това искам да кажа. Да. Спомена за ARL, че обичаш да правиш. Да. ARL, това мисля, че има левел up, примерно. Не съм те виждал в видео, примерно с Данчо. Да, защото София. Да. Всъщност, шофьор ли си? Да. Шофьор съм, просто на такива големи разстояния на реглена не карам просто. Ага. Да. Все още не си. Все още съм. От колко време си шофьор? Година е нещо. То за това като цяло, да. Още си млад шофьор. Още съм млад шофьор, бигнер. И затова, да. Няма страшно. Ще стане това. Да. Имаш кола? Имам, да, то... Всъщност кефиш са на коли? Кеф има, кеф има как изглежда, нали, кеф има да си караш, ама не съм някакъв, не ги разбирам много, нали. Да, не си някакъв турбофен. Да, не съм някакъв каргай сега. То познавам хора, дето това е живота, точно. Само колите. Да, колата може да е, нали, всичко друго може да е зле, но колата трябва да е всичко обслужено, направено. Да. Не си значи каргай. Не съм. Питам, защото лично аз дълго време, нали, гледал съм ти документалките, казвам, не съм пропускал. Да. И беше излезнало едно видео с един тип, който правеше скамове в интернет. Да. И тогава аз направих видео по темата и включих тебе. Да. И затова после ми стана тъпо, че съм те включил, защото аз буквално направих реакция на живо, записах я и я качих. И после чак разбрах, че ти нямаш нищо общо с това нещо. Да. И въпросът ми е към днешна дата, ти съжаляваш по някакъв начин, че си му дал трибуна на този човек или по-скоро той е започнал след това. Той се е възползвал от твоята популярност и след това променил метода си на работа или... По принцип аз, когато съм бил в тези видеа, аз не съм изобщо бил какво съм сега. Имам пред, че аз от тази година съм направил такъв блог, който за 7 живот, нали, което съм правил, сега го направих двойно все едно. Съвет тогава не съм бил според толкова, нали, феймъс и така нататък. Нали, не казвам, че съм феймъс, просто това е пред, нали, че не съм на такава популярност. И нищо не съм докарал според като гледане такива неща. В смисъл, нали, лично аз. Пък той просто беше клиент, който искаше, нали, да го направим видеа, и аз просто върших работа и това беше като цяло. А пък решил участвам в видеята, понеже, нали, той искаше просто да снимам едно видео и аз му бях взел камерата и викам, дай сега ще пробваме, ще вляза след това видеото. Просто заваляхме, това беше, ама нали, вече като и гледам на нещата, нали, ако съм сега, нали, не би го направил. Но тогава съм мислил по друг начин. Това е като цяло, да. Да, защото аз наистина ти казвам, ти ми писа веднага след видеото и аз бях, тогава вече разбрах каква е ситуацията, защото преди това съм те свързвал с документалките и Roblox. И изведнъж те виждам в друга светлина и тогава си направих някакво мнение, което реално не беше правилно, за което искам да се извиня. Не, няма проблеми. Аз там махнах и от тъмния, не исках да се... Даже видеото там го изрязах. Така че просто почувствах се гадно тогава, че реално те намесвам по този начин, пък при положение, че ти нямаш общо с това цялото нещо. Да. Нали. Аз реално свърх с теб, понеже аз знаех просто, че ми гледаш видеята, нали, че се кефиш и не иска да оставаш някакво грешно впечатление, защото нали, ако беше така, нали, тогава просто беше друга ситуация за това. Така да те питам повече за периода ти, в който си стримвал, защото ние минахме през другите неща, но стриминга, ти си стримвал 4 години. Да. 4 години, колко ти е бил пика на Вилари? Пика на Вилари, реално аз сега пак стримвам, нали? Да, но в момента е съвсем различно в YouTube. Поред мен YouTube стриминга и Twitch стриминга са две различни неща. Съвсем различно е. Буквално съвсем различно. Да. Реално? В момента, реално, all-time пика ми, нали сега, то реално сега стана, преди месец е 2100 вилара. 2100? Да.
а пък в Twitch около 1000 вилара. Нали? 1000. И това е преди 4 години. Да, това е примерно 2021. Ти тогава си стримвал предимно Fortnite, не така? Да, Fortnite е IRL Day Show-та, такива работи. Кое имаш повече интерес? IRL, в принцип. IRL. Точно за това в момента, нали, смисъл, че ако направя сега IRL неща, вече каквото знам, би трябвало много да гръмне, нали. Просто с игрите, да, играта, където има хайп, помага ти супер, нали, има много гледания, но все пак ограничаваш, нали, хората с дадената игра, защото, нали, просто играеш игра. Ако направиш нещо ирало или събереш, примерно, като, нали, Day Show, когато се правиха, събираш хората на едно място, правиш интересни неща, това винаги се гледа повече. Особено в Twitch, там, нали, търсиха тогава някакви такива глупости, гледат като цяло. Мисъл, сир имам, по-скоро сир, искам да кажа. Реално аз, доколкото съм запознат на Fortnite, си участвал на турнири. Да, да. И си печелял на реално кешаутвал се дията се казва. Кешаутвал съм, да. Да. И мисля ли си да занимаваш професионално с това нещо? Да, като зве Fortnite ми беше, реално нещата ми почна да се променя от да бъда, нали, контент креатор, тогава за първи път, да се променя вече да стана Fortnite Pro. И аз буквално там имах, даже бях в отбори, които в момента са много добри тези отбори, нали, взеха, че много успяха. Бил съм в отбори, тренирал съм, се оставам, имам си някаква рутина, нали, им тренвам, всичко се правих, нали, и така нататък. И реално в един момент взех, че бях скаутнал на един, просто видях някакво момче, което ми гледаше стримовите и почва да играе с него, той беше много добър. Тогава пак казвам, че, нали, всичките добри си играха с добрите, обаче той беше стримал никой. И аз нещо, но видях просто потенциала в него и викам, дай сега да пробваме този тур да играем, почваме да практикуваме и това го стримвах. И реално на турнира се класирахме на финалите и взехме пари. И това, нали, реално беше за първи път някой българин, нали, в Fortnite да вземе earnings, нали, пари на живо, на стрим. И, нали, това беше тогава insane и оттам, нали, ми тръгна цялата кариера. Буквално, защото във Fortnite те хората няма как гледат самия, нали, не му играят финала, а искат да гледат какво става. И като някой българин го стримва, ти дори да не го знаеш кой той просто си има вюъри, защото той играе, никой друг не играе. Да, подкрепят реално. Да. И, нали, тогава бях пикнал 200-300 вюъра, хората ме разбраха, нали, че съм, нали, по-добър, така нататък, и оттам започна кариерата. Тоест, съответно, според мен, ако... Ти си бил доста навътре в Fortnite. Да. Според теб, Fortnite що умира? Що умира? За Roblox, според мен, защото има други алтернативи, които просто хората играят. Нали, примерно, Fortnite са просто стане като Roblox, а пък Roblox съществува. Това е, нали, главно това е проблема. Мисля, примерно, даже в Fortnite най-играния гейм мод, нали, изключваме Battle Royale, даже понякога не е Battle Royale, нали, е стила Бренот в Fortnite, което е реално, нали, от Roblox, човека е просто дал, нали, правата някой да го направи там. Да, и Fortnite, просто самия Battle Royale жанр, ще кажеш, че почва да замира, нали, просто не каквото беше преди като интерес. Да, то в интерес да няма някакъв Battle Royale, който се играе. Все още се играе в Fortnite, сега не можем да кажем, че умрял, но просто не е това, което беше. Точно. И те съответно, за да избегнат, защото те се ограничават за жанра, искат да станат като Roblox, ама то това не става и тъй. Да, няма как реално. Особено когато вече си изградил някаква аудитория и да смениш всичко. Да, и просто почнаха да прецакват всичко. Първо да се направят едно, пак тези хората, които са още играят на Battle Royale, пък те прецакват сега Battle Royale и то в крайна сметка никой нищо не получава и затова. Много хора квитнаха. Да. Всичко много интересно, всичко адски много го анализираш. Да. От тези хора, които са заравят статистики ли си, смисъл, когато си гледаш, примерно, гледаш ли си аналитикса много в постоянно. Всяко видео, всеки стрим, всичко. Всяка цифра се анализира. Да. Колко часа на ден работиш? Аз за мен не го считам като работа. То реално ти правиш това, което обичаш, но точно. Колко часа на ден го правиш? Защото не го считам, буквално. Защото много хора не виждат какво стои за това. Защото сега много хора си казват, той Вонстера пуска един стрим за 2 часа и после нищо не прави. И затова питам този въпрос, ми е интересно колко време ти отнема на ден. Буквално... Или на седмица. Смятал ли си го? Не съм смятал, защото буквално аз само това правя. В смисъл, аз буквално правя, нали, YouTube, нали, горе аналитик, да качвам видео, да правя видео, да стримам всичко на YouTube. Или правя това, или, нали, бизнес стрим по YouTube, или хора на фитнес, или съм с приятелката ми. Аз даже не знам с приятелите ми почти никога, смисъл, Мислиш, че това по някакъв начин ощетява хората покрай теб? С време?
Ами не е точно, смисъл, просто то в момента съм в такъв период, че то вече просто различен интерес. Нали, примерно приятелите ми, защото те са нали, на 20, то са тинейджър почти. И те си имат наредни интереси да правят определени неща. Пак аз си имам други интереси да правя други неща. Когато колко повече се задълбочавам в това нещо, усещам как губя връзка с семейство, дори приятели. При теб как е? Аз съм с те цял живот. В смисъл, те са свикнали просто. Те са свикнали вече. Да, те са свикнали, че съм с те. Защото няма как ти да си успял, нали, примерно, да няма нещо, просто трябва нещо да си малко сбъркан. В смисъл, трябва да си обсесите, нали. Значи нямаш някакво работно време. Не, просто с момента със събуждането си вече си... Да, даже примерно преди да следина точно снимах един шорт, то беше някъде 4 часа сутринта, ставам, нали, ям, казвам на едитора, звъням, викам, правим тип прещ. 4 часа сутринта, снимаш шорт. Да, след стрим, който беше до 12, който нарекат те. Как си почуваш? Добър въпрос. Успяваш ли да си почуваш ли? Ами да, смисъл, аз се почувам като просто примерно ходя на фитнес, сериозна с приятелката ми. Като не съм в YouTube. Силно така се почувам. И точно, нали, интересно е, че буквално докато пътувам в колата, аз тогава ползвах шорта и нали, говорех с едитъра и го оправяхме. И буквално по всяко време правиш. Чул ли се да бърнатваш? Ами... Да, съм шел се, примерно с документацията, но това беше, защото вече просто бърнаута при мен идва, като правя нещо, което вече просто при мен доставя удоволствие, нали. Защото аз постоянно трябва да го правя, а пък като вече ми писне, нали, просто то става като задължение, тогава вече в бърнаута, нали, с тези документации. Тогава това дойде. Ма сега, примерно, гейминг, аз постоянно, нали, просто... Те забавно, да цъкаш, няма бърнаут, няма нищо. Няма, за сега. Нали, примерно, ако играта ми стане тъпа, ще сменим, смисъл. Обичаш ли да пътуваш? Да пътувам. Ами да, това е много макив, но просто... Къде си ходила? Някаква интересна дестинация? Интересна дестинация ми то много няма. Смисъл, покрай, примерно, само няколко държави. Нали, Турция, Гърция, къде предпочиташ? Значи ти си обиколил Балканите, да, Балканите като цяло държави. Да. Много май харесва Румъния. Румъния? Да. Аз там никога не съм ходил, трябва да го поправя това. Тая грешка. Много е скиф, да, Румъния. Чух, че мечки има по пътищата. Това е най-нормалното нещо. Добре. Има ли място, където много искаш да отидеш, като сме заговорили за пътуване, пък все още не си няма възможност? Ами да, примерно в Лос-Анджелес. Нали, Лос-Анджелес? Да. Примерно да отида да се видя с тези стримери, които правят нали, колаборация американците. Да отида днес на живо съвем с тях, ще много яко някакъв такъв стрим да направим нещо. Те ще съгласни, просто идеята е, че малко нали, надалеч, трябва да ме вземеш някой път. То реално, там проблема е по-скоро чисто то с визи всичко обвързано. Точно, не стае голяма хамология, не е да си хванеш самолета. Точно. И скъпичко. Дали се заслужава, примерно, защото ти самолетни билети да отидеш да се върнеш дори сам седи зад 4 цифрена сума. Точно. И дали се заслужава, но пожелавам ти го от сърце да успееш да направиш тази колаборация с Лос-Анджелес. Там ли живеят големите? Да, повечето в горе там. Лос-Анджелес, Майами. Те са най-грешното място за... Защото те в Лос-Анджелес реално плащат луди данъци. Между другото, да. Реално не знам защо избират Лос-Анджелес, при положение, че там данъци са просто инсейн. Много хора бягат от Лос-Анджелес. Да. Аз съм живял в Лас-Вегас и хората масово се местиха от LA към Лас-Вегас. Добре, LA. Интересно. Бих ти препоръчал Сан-Диего. Сан-Диего. Ако отидеш до LA, Сан-Диего ти е на 3 часа задължително. Ако отидеш с приятелката ти, просто Сан-Диего е мястото. За разходки, ако обичаш и животни и такова, има най-големия зоопарк за света. Стига. 2 дена обикаляш, не ти стигат. Добре. Надявам се някой ден там да стигнем, да. Добре. Това беше Вонстера. Надявам се това видео да ви е харесало. Надявам се и на моят гост да му е било приятно. Разказах ми някакви интересни случки. Благодаря ви много, че гледахте този епизод. Това бях аз и Яската, Вонстера и до следващия път. Peace!